Find a seat if you can. Здравейте, мафиоти, аз съм Шикатеки и днес с мен е Живозавара, най-новия ни Hearthstone стример и ще играем новото бролче. Най-новия ли си? Моля? Най-новия ли си? Еми, I guess. Но за Hearthstone си най-нови. Brand new, baby! Да. Още 10. Не. И за вече стримах веднъж, ако говорим за това и преди си стрима. А, да, добре. И ще играем двоен детратъл. Пате, факт е шит. Ти трябва да играеш нещо друго. Факт е шамана си и моето. Факт е шит. А, не, чай, искам да махна една карта. Факт е шит. А, що поне? Аре, аре, ще задържа. Ама... Пате... Аре, света, послушам. Ако тук ме бидеш много, ще да сменя с нещо, което да искам. Не. Няма те бия много. Няма да те бия въобще, но това другото. Ще ви. Ей, що бе, тук е RNG сега. Да, тук е доста RNG. Тук е на кого ще му падне обширедера нещо. О, фак, бъде ръката. Тук е кой ще си получи първи реинкарнейт като цяло. Нещо такова. Да, аз нямам какво да запазя. Айде така ще ме. Е, ти всичко ли си изфърнил? Ми, човек, трябваше да запазя може. Ау, каква да ръка. Ай, шит, нега! И аз съм така. А, знаеш какво трябваше да сложим? Те, джайантите, Frost джайантите, просто защото само ще пропаваме, бе. Може да. Е, добре, бе, имам 2 дропове, 3 дропове, кое е това? Battle of the Hero Powers. Да, те, оу, оу, що па рекат? Това ще трябва. Не знам. О, шит, нега. Аз нямам такова. Аз знаеш, че май даже нямам карта. Не. You greedy son of a bitch, нега. О. Son of a bitch, нега. Son of a bitch. О, бат, да не ми кажа, че стекаш реда, да. Не. What? За какво греш това? Се те предаша пред полицето и джи. Аре. Това колко ма бей стат от 3-6? Трейти с спайдера, бе! Аха, то така става. Това ме... Те ме ще ти кажа, нали знаеш, че това ще стане 3-6, но се сетих, че казва колко ма стата на това. Да, но като станат 3-3-6, не ще ми пречи. Ахе, бати спайдера, бе. О, уейт! Хелло! Аааа, шит, нега. Вярвам, че така става. Еми? Big fucking deal. Аре, Lightning Storm. Да, да, за какво? Sometimes lucky, да. Lightning Storm на това. Fucking brain dead. Хъртур. Ами аз нямам някакъв много хубав ход. Дейва! А, дебатиш. Трени с... Голема, бе. Да, бе, за какво? Не, не така. Не знам какво правя, но правя. Защото си направил тъп гриди тек, че затова. Не е гриди. Просто нямам хуи милиони в ръката. Ау. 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 Що ме спая, че тук? Ау, шит. Holy shit, bro. No. Best of all. Да, не направи едно, ано. Оооо! Сега се сещам какво забравих да сложа. Аре, бомботове за 16 дамедж. That's not very nice. Йоло. Йоло. Имам чувство, че моят дек е доста по-слаб от това. Ясно. Не. Чек, моят.
Лош си. Има много по-добър ход от това. Що не е по-добър? Това е fucking easy. Ау. В смисъл, можеш просто да трейдна и да вземеш едно-едно. И да си игра нещо друго. Бонус плюс. Ми... GG? Не. Не, никога. Big game? Не. I'll just leave this here. Ще го убиваш ли, бе? Ти нямаш сърце. Не искам това да. Не, че ми трябва. Пак можеш да играеш нещо друго, просто го искам това. Сега ако загубаш, ще се играеш едно тъпо между другото. Абе, чай, сега бомбичката ще се е такова 4 пъти, нали? Що 4? А, да. Пробвай, я е уби. С флейм... С... Това е точно това. Що играеш в Fire Elemental 4? Не, но? Не? Well, that was disappointing. What? Ааа, twice, просто не е 2 times more. Така че, makes fucking sense. Бате, за колко взех тогава? Значи това е useless. Това е напълно безполезно. Honorable Sudoku. Трябва да си преправя дека. Това е мъртва карта. Бате, ти трябва 30 карти да махваш и този дек. Мога да сменя като цяло просто. Да, можеш така да правиш. Чай, аз видя какво да служа. Че ти много помня, че това работи. Кажи го да е. Ancestral Spirit работи, така. В смисъл, да, да трябва. Аз помня, че съм еми да. Make a fucking new deck. Easy peasy, няма скуази. Ама играеш и тъпи карти, човек. Какво играеш карти без детрат? Like, за какво не играеш пайдата, че да играеш това дум карта строя, виж какво беше. Аз си играя пайдата, че... Добре, за какво го имаш като цял като карта, лайк? Ама, тъпо беше. Аз бях преди лъки с Флинтон, тъпто ми къде. Йоп. Maybe I don't need this shit. And maybe... Just maybe... Не знам какво да кътна, за да свържа на лошо, което би трябвало да ми прави игрите много по-бързи. Окей. Готов ли си? Почти. Best of ever. Best of ever. Okay, so. Ако Луфт Хордера вярвам, да теглиш две карти, ще дам много бутон. Две трябва да тегли. Имам предвид, legit, мисъл, в играта. Да, споко само. So, тази сте можеш и да играе, в такъв случай. А и агрото ще живе Easy Wins. Не, какво бенефитва? Само Face Control, горе-долу. И то малко му прецакпа квикшотовете. Защото е Ball Adina, има Divine Favor, т.е. това не му трябва. Бенефитва само Face Control, малко това му прецакпа. Другото всичко е за... А, да, така ще го... Това е естествено. Какво дори ти играеш? Не, ще да играя дори. Не да знам, защото можеш да сложиш на трети ход друг друг. Това е още по-добре на трети ход. Още по-добре на първи ход. А, ще играеш Fainted. Ма Fainted няма да работи, не знаеш. В смисъл, няма да ги тригърва по два пъти, ще ги тригърва веднъж. It's something. Е, да бе, да. Е, цялото тесте като е Fain Dead, има смисъл? Да, смисъл. Ти имаш Savannah High Mom.
I'm just saying. Ale играй си нещо. А те играй си нещо, аз нямам ландроп, сте ти ми вик, ще играй си нещо. Но ти трябва. Еми, като цяло не ми трябва, да. Тук си прав. Айде да теглим карти. Draw boys. Какъв секрет играш? Какви секрети пуска? Ще разбереш. Аре. Какво искаш да ти кажа просто? Да, какво? Ти вече знаеш кой е аз, кой е това. Окей. Едното е freezing. Другото дали е snakes? Или explosive? Snakes. It's not snakes. Значи другото е bear trap. Maybe not. Ма факин! Само на рандом хъфа. Само на рандом always lucky. In before това е misdirection. Замислих се между другото дали не сложи върна misdirection, но викам ага не. Always lucky, come on. Е, не бе брат. А, не бе. А, окей, поне мечката оцелява. Ето това беше ми единството, което може да се. Сега ще изтегля цялото стел от тия лепърномо, бе. Ти лепърномо? О, ти лепърно! За това да играе! Имаш ли лепърно в тесте? Естествено, че имам лепърно в тесте. О, найс топ дик. Стоп е прес. Най. И този перфектен шедър позишнинг, който трябваше да е средата. Що? Шикатек и слаб си. Мазък. Hello. Ей, педел бе. Аз ще трейдна, защото дай да изкараш някакъв хекс, ще съм сап, сап, сап. Това как ти, как ми спира хекса тоя плей, който тук ще направи? Ми, защото ще вземеш някакви хуи трейдове след това. Те да знам. Це... Мисля, не е лошо, че трейдът, просто е интересно, двойка, behind it. Това си е моя си. О, найс! О, мега. The best ever. Name before Dr. Turbo. Motherfucking. Интересно, аз какво ще взема от шредера. Да, човек, ти какво направи? Няма да разберем какво ще взема от шредера. Фейндейт работи два пъти, казах. Не би... А, тригър your minions, след нея. Yes! Тригърът. Хаштаг тригърът. Значи ако играя два лепърнома и два фейндета, това ще е 8... 16 демидж. За 6 мана. Damn. Чай, че тук трябва да измислиш как да ще бе. Трябва да измислиш как да натиснеш консейт бътона на това питаш. Не. Йоло! Не. Чай. Не бе, вземи лепърнома, бе. Йоло! То какво ти да откраднеш? Ей, ако вземаш шредера и това... Оу, това два пъти. Бате! Always lucky. Е... Тук някак да нямаш лица. А, имах по 5 начина лито скоп. Оп! Okay. Едно на едно. Едно на едно, да.
Фенде, значи това. Да. Точно, защото то не пише в описанието на Брола, когато умре, ами когато се тригър от вода. А ръката ми е доста хубава. I got it! Сега ако ми влезе един лепър на ум, ще е бати да го гледа. Аз няма се оплачат, ма. Лепарино? Не. Damn, son. Where'd you find that? Вот мене само не оправя за гледата му един от. Заповедава. Не! Рип. Бате, мега грубо. И ти играеш? Мега. Всеки го играе. Е, нормално, дава ти... Слушай, ти като савана статус. Хай, мом! Някакво. Умира едно, съм он бъде. Съвала. Йо, мама. Ние тук състезавам, кой имам по-добър кръсмайс. Ими, моя е pretty decent. Че се, той ми тук, той ми тук е по-правен. Ми, то съм шит. Не, съм шит. И така ще трейднем двете. Не, да, ама аз пак ще получа. А ти така ще ми кажеш. Е, дава, ти как мислиш? Еми, двете още да. А, дава е, спокой, ти напълни борда с някакви шипни. Ако имах Unleash the Hounds, окей, да го направя. Нямам. Оу. Вече файн, дей. Оу, that's pretty tempting. Damn, son. Аре, дим се. Оу, that's not good. Малко си пълни в супер много борда, обаче. Ага, това е малко проблематично. Спайчетата и това. И саваните. Ще става някакво меле. Ми кажа, сега ако убиеш саваната, няма спомня нищо. Майн! Аре, сега трябва да спечеля 50-50. Еее, стига, бе! Да спечеля 50-50. Верно, не, бяк. И се бъхна. Ще отдяват е бист. Не, аз... Може би трябваше да трейна преди това. Трябваше първо да го трейна жалко. Не, аз си го помислих, което си викам, окей, I'll get fucking lucky. Първо с лаймчета и тогава. Ма аз помислих, че съм always lucky. Ама не то, да. Amen. Знаеш, че от на двама ни моето RNG е по-хубаво, така че. Това е така, да. In before всичко убива. Wurf. Е, доста Wurf беше, да. Хаштаг Wurf. Сърпрайзинг ли не умря всичко? Фате, са фейнтът ще нещо. Не. Е, да, това ще да е вече налепно. Ако имах фейнтът, нямаше да трейдна първата бомбичка. А, топ дикт. Стига, бе. Много си груб. Черч. Окей, това не е втално. Знаеш какво? Ау. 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 3, 4, 5, 6, 7. Always lucky. Пате, какво пори ти тисна? Това е много добре. Doomsayer. Два дунсера! А, окей, че остана. Всъщност това ми помага на мен малко повече. Как точно? Еми, изчиства ти 3-2-то. Мерси. О, това се тръгна два пъти, фак!
Okay, I may have miscounted that. Давай, полагаме на мене повече на себе. Дебо, изпуснах 7 демик, защото съм тъп. Трябва ще ето компор в дум. Едно шит! Ми забравих! Само на рандом хъпо. Never lucky, baby, рейч! Time to go face. Me go face? Yes. Окей, аре, тей. Не е лошо. Трябва само още си на 15. Мамка. Още един Lightning Storm ли имаш, бе? Не. Now let the bombs fly. О, не, не. Не, щита, им искам да тези. Аз бих атакул по-разправя. Не. Искам да атакувам дъптокум, за да си го върна. Защото следващия ход така и така няма да правя. И ще... Те много мраза, като си fucking line, си намисля хората да го направи, после просто не го направя. Споко, аз имам okay. Карта, която е fucking useless. Абе, какво мери? Не. I always look at it. Ай, стоп дек. Бру. О, шит, вата, ако убиеш сега. Споко. Ей. Как по-точно ще убия? Аз съм мъртъв. Мале. Питра. Плюс два... Три... Такова... От бомбата най-вероятно ще умра. Грубо. Оу. Оу, шит! The dream is alive. The BM. Айде, quick shot в нещо. Не! Все още два пъти по едно, два пъти по едно. Дева. Все пак можеше да бъде такова. Може. Е, не, много ти върза с хексовете там. Ага, да. Си са двата... Да, на теб ти върза, че си ги стегли от тея хайми, нали? Ай! Моля. В смисъл, сайленсна ми белчера... 2 дроп, 3 дроп, 4 дроп, 5 дроп, 6 дроп. Аре, моля. Не, че аз нямах същото, но... Не, нямах 5 дроп, имах 2 дропа играх на този път. Не, извиняй. Ох, това ще се запази, защото съм грин, мали. Ао, това ми помага. Чихури на здраве. За ти не помня борда да не мога да играеш миньони. Ооо, стига бе. А, мина. Всяко го ръчокна, че си най-голем. Е, добре, ще онагло съм по средата, това е супер тук. Ооо, мига. Що да е по средата? Защото по средата ще е по-яко. Нека. Ръката ми е супер много отвъртително. Що не е... Що не би порушава? Ще да убивам ще да. Защото имам два фейндета в ръката. Не. Не знам.
Не знаех, че имаш бойфрендът. Always look at it. Always look at it. Колко си минаваш се... Не, няма ги спомням това. Да, спок. Yes, I will regret this. Това те споко, аре, гледай, получи fucking Werewolf Alpha. Това беше възможно най-добро нещо. Това е малко да си... 1, 2, 3, 4, 5, 6, не че трябва вън. Трябва мисля на обрън. Защо бе уник? За да мисля, защото че ми спомня две... What? Ти можеш да бориш. Ето това, ето за това работа научи математика в университета. Като извадя едно и добавя две... Мазмат. Добре, какво да ги правя сега тия? Аз никога няма да умра с това. Оп, шит. Мисля, че имам 6 мана. Sad face, no space. Е, не мога да си играеш с Силвана, толкова тъжно. Хе-хе-хе, какво се демичваш? Смисъл, не че има някакво значение, ама... Мате... Виж се. Виждаш се? Ама... В тази игра всеки път съм беше хъфър. Ама не ми трябва хъфър, трябваше ми аз бе, ти всеки път ти трябва хъфър, сега пък искаш като да ти трябва хъфър, пак да го... Не, никога не ми трябва хъфър. Аре, мърт. Ао, шит. О, Закис. Иго, фейс! Добавя, как може два витарите толкова... Оооо, човек! Дали ще ми умре... Пайлот в пекло? 100%. Трейдни с бума просто. Ма, ти няма да умре, ай бриш. Goddammit! Тук ще ще има голямо факи. Нега. О, не ми каза, че имаш фейндът. Казах ти, че имам два още, когато си играх шредера. Е, бате, откъде да знам, че имаш... Не си да имаш това, лайк, може да се паща, не? И голема, и голема. Йееееес! Ти по-кесър да си може. Ми мога, да. Също не знам как, но най-вероятно има начин. Що бе, тук хексваш ми Силваната, хексваш ми Sky Golem, а играеш Lightning Storm и нямаш мана за да получи. Дрип! Бе на две. Да. Нарешаващата. Не, това това че игра. Трябваше да е всеки път срещи сте. Е, не, просто аз открих, че моето тесто е пълен шит и го смени. Така че реално ти дал фрилен. Трябва да си благодарен. Еми, това те... Благодарен, брат, че си тъп. Или не съм аз, Reincarnation Man. Прото. За от Дейс, когато беше да си позв... Ох... Човек, сега ако имах едно зомби чао, нещо не ми ти пукаш, ще ти върна те с кръв. Просто защото ти ще си напълно така и че... Това е тъпа карта, трябва да махне. Бат кръв долу. Бате!
One drop, two drop, three drop имаш със сигурност. Fuck your shit. И Шредър. Да, Спок. Къбрат, Лев. Едно damage deal, едно mana deal 6 damage. Да рисковаме? Не, моля ти. Кажи да или не? В смисъл за тебе ще е по-добър ако рискуваш. Ами тогава да рискувай. Айде давай. Окей, айде Миша. Не, педерас. За тебе ще е по-добър ако рискувам. Еми да, повече ми се падна хъфър. Да, бати, защото хъфър ще ще дадам титулно след като тази ситуация. Еми хъфър ще ще трябва много по-зле от Миша. Пате, ти ли го? Чува, ти ли имаш бълча? Абе, трябваше бухалчета сложа. Ооо, шут. Няма шум дис, отмиш. Сега ще ми влезе. Не се. Е, не бе, трябваше първо да... Аз съм много тъп. Така е. Забавих, че това ще ми даде две карти. Само да си играя Hero Power два пъти. Тей. Това е полезно. Това е точно което ти трябва в момента. Това да ги е фризен. Не. Не е фризен. Гледай го, после се кеш ви вече. Защото си има фокин това. Нямаш хекс. Антърти... Антърти даун. Нямам хекс. Не, това не е фокин. Не съм в много по-позиция тук. Виж, виж, но... Хъм! Окей, какво мога да получа? Като карам. Това не е нещо супер. Това не е нещо супер. Е, пак имаш само карта. Така ли? Ти се научи да броиш ли, бе? Много бързо. Още се учи. Що на да трейдна това в 3-2-то? Не знам. После мене ме критикуваш. Ами, как съм уш. Аре трейдни двата шредера, че ме интересно, какво ще пъде. О, не. Пак ще вземе двете най-лоши. Да, бе, споко ще е да се минава. Споко, бе. Ехе. Never lucky, baby rich! Аз пак съм мъртъв.
Са какво мога да направя тук? Едно, там спадна два Doomslayer-а. Няма да помогна да помогна сега. Точно. И Unleash нямам, че и Unleash ще мога да не знам. Май-май спечели без Тофайш. Май-май. Оу! Това това ми ще не помогна. Така е. Оу! Ами, поне 4-1-то умря. 3... О, човек! 10-15 демич имаш. Та дали е? Да, да. Едно демич ще трябва. Да. Не. Това не се тръгва два пъти само ти кажа. Еми, нищо, какво се разпучи? Човек има Bloodlust частети. Оо, сериозно ли? Да. Е, това е прекалено. Ама не го изтегах нито веднъж. Няколко пъти, ако го бях изтегал, умираш пръст. О, да, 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 това да. Имах и снизъл ще да дрема. За него трябваше да го махна за втори подлъст. Не, аз го... И аз го имах в шамана, но го махна. Но е бавно. В смисъл, да, тук няма да бъдеш. Трябва чак на 10-ти ход да играеш с ниц и фейнтед. Трябва никакъв прешър да нямаш и да не си играл не първо мога, които да ме убият. Да. Е така, еми. Fun times. Аз ще... Да му трябва според да скрием, за да дойде следващия човек, който ли беше той. Еми, перфектно начи. Да, стана се. Хубаво живо. Мала Факис. Беше ми приятно, като бил отново. И на мен ми беше приятно. Това беше очакван резултат, смея да твърдя. Еми, то в брол, в който така, как да го кажа, стимулира играта на едно от любимите ти тестета. Да. Беше само логично ти да видиш. Да, едно момент, към трябваше, може би ще трябваше да бие. Ама, еми... играеше достатъчно секрет, някакво. Запомня сложи Snake Trap, примерно. И какво ще им помогнат? Или Explosives, поне, които ще изчистят с нещата в Шедрик. Чудък се бере или Explosives. Не. Не, просто защото ще си направиш Christmas Tree с това. Просто всички ти ги слагаш и правиш агро... Трябва да си направя босомация антисти всички тайни. Да. Easy mode. С Misdirection. Misdirection ще да е много добър. Може би. Не, всъщност да вижте ще да е много добър, е спор. Ако стига ще да получиш бой. Валю. Да. Е, ще видим. Пабе, пак беше лесно. Капна. Да. Ползио. Айде. Стига страш толкова. Отивай да плачеш сега. Айде. Айде, чао. Ей, мафиоти, това беше тази седмичния таван брол. Този път не можа да качеля за голямо джило. Ама, какво се прави? Следващата седмица ще видим пак какъв ще е, дано да е някакъв нов и интересен. И така, това беше всичко за тази седмица от мен. Чао!